Александра Александрова и Кремена Димитрова от ляво, Александър Шопов от дясно. От тук разговора, от дясно изненадите, говорим за Мураками и световните литературни върхове. Всъщност тук изненади могат да дойдат от всякъде, включително от гърмящи прожектори или от разкачащи се микрофони. За сега обаче всичко е наред, така че ще продължим там, където спряхме — кухнята на Мураками. Темата за кухнята е нещо, което бихме могли да го проверим дали е обект на научни и литературоведски изследвания, защото не става дума само за Мураками, а изобщо за присъствието на явлението кухня, храна, като ключов компонент от човешко съществуване и общуване изобщо в литературата. Но ми е хрумвало, че ако бих имал така някаква друга проекция, реализация, темата за кухнята било в българската литература, било в случая за Мураками. Това е за научна работа тема. Невероятно изследване става. Би могло, да. Нали? Така е, и аз тук веднага си припомням един много любим мой автор, една много любима книга. Тя се казва «Дългът към удоволствието». Автор е Джон Ланчестър. Там има такова описание на храна, което е висша философия, и аз горещо препоръчвам на вашите зрители да погледнат тази книга. Но храненето, хедонизма, отношението на храненето като към не физическа потребност, а като към естетическа потребност, хедонизма, начинът на доставяне на удоволствие, паралелите между храненето, вида храна, начинът на поднасене и, ако щете, дори произведенията на изкуството, са не само тема за дисертации и изследвания, но страхотна тема за всякакви разговори. Защото Мураками тук специално, това се набива на всеки, който го чете, визуализира подготовката на храната, консумацията, провокира въображение. Той те кара да мислиш, да си представяш. Така е. По същия начин той описва и процеса на създаване на една картина. Начина на подготовка за да, акта защото на тук това и е всъщност... Аз бих направила аналогия между подготовката за хранене и подготовката за рисуване. Едно действие, което цели задоволяване на потребностите на телесната долница, и едно действие, което цели задоволяване на потребностите на телесната горница. Между едното и другото в случай има огледало. Едното огледално на другото, и едното по никакъв начин не трябва да изключва другото. Не случайно, забележете какъв вид храна, в какви моменти от романа той използва и какво се случва след това. Да, също много интересно. Това е част от надграждането и може би това е една от граничните зони между реалност и мистификация. Понякога крачката е толкова малка и границата е толкова тънка, като че ли вървиш по тъна клетка, от всеки момент може да се пропусне. И също да отбележим, понеже го споменахме в първата част на нашия разговор, това, което са елементите на не просто реализъм, а своеобразна политико-историческа публицистика. В кратък сегмент, за Меншики е един от героите, чийто брат всъщност се самоубива заради това, че не може да преживее... Не неговия брат. Брата на хазайна на... Как се казваше? Забравих му името. Сложно японско име, но да, в да, не е... Точно така. Не е богатия брат. Да, а Меншики си има другата история. Той пък... Също много любопитна. Това е персонажа, който... Чийто портрет нека той рисува. Да, нека да си го прочитат, защото не бива да им се отнема това удоволствие. Но брата на хазяина всъщност се самоубива, защото не може да преживее участието си в войната в Китай и клането в Нанкин, откъдето разбираме, че в японската дори на човешки индивидуален план историческа биография
и спомен, това стои като неразчистена рана. Безспорно е така. Аз това, което си мисля сега, като говорихме за музиката, храната, историята, човешките проблеми, при Мураками, мисля, че сборника с неговите разкази «Изчезването на слона», едно от описанията на самата книга отзад, мисля, че беше нещо от рода на това, че този сборник е своеобразен танц между реалността и сюрреализма. И то е точно танц, защото както вече си споменахме, се случва леко, се случва неангажиращо, и според мен това, което прави Мураками е, нали, предполагам, че всички ние тук, както и най-вероятно всички зрители, когато човек потъва в своята музика или в своето кино или в своите лични вдъхновения, внезапно света става друг. Котките преспокойно могат в нашето въображение да говорят, хората се движат на забавен каданс, дъжда може да има някакъв нестандартен цвят и така нататък. И наслоен с тези свои вдъхновения, според мен, точно заради това Мураками прави така този преход толкова, толкова лек, и заради това, според мен, е толкова лесно смилаем и лесно усетен от читателите. Защото понякога все пак успяваме да откриваме някакво малко време, в което да живеем по-бавно и да се затваряме в свои нереални светове. И може би заради това толкова така е близък като усещане до всички ти Мураками. Така си мисля. Мураками търпи много особена сравнимост като пряк негов... Не знам дали е точно и коректно да кажем конкурент, но да речем, това е едно особен вид литературно съперничество, каквото беше между Маркес и Марио Варгас Льоса, в случая между Мураками и Казуо Ишигуро, етнически японец, но се води британски писател. Някак си, четейки този роман, аз дори като водихме един разговор при организацията на нашето предаване, си казах, че много ми прилича на художник в променящия се свят на Казуо Ишигуро. Но това беше преди да прочета до край романа, защото и в романа на Казуо Ишигуро се говори за един художник, който се е оттеглил от активна творческа дейност, защото е служил на японския императорски милитаристичен режим. Откъде и докъде може да стигне сравнение между Казуо Ишигуро и Мураками? Въобще подлежат ли на сравнение, макар че по-скоро да? Мисля, че не сме правилните хора, които трябва да ми отговорят на този въпрос. Аз не смея да кажа, че познавам толкова добре творчеството на Ишигуро, но смея да твърдя, че вселената на Мураками е толкова поглъщаща, че тя търпи сравнение с всякакви автори. Много смели при това сравнение. Аз мога спокойно да направя тук паралел между Платон и Мураками и въобще философията за света на идеите, защото ние тук дори имаме персонаж, който е идея. Да, той така се нарича, това е командор. Точно така. Да. Така че Мураками търпи всякакви сравнения, но според мен в негова полза, не е толкова в ущърб. Не, тук дори не бива да ги измерваме като полза или ущърб, по-скоро като стилове, защото ако сравнението и анализа, който може да бъде направен между двама съвременници до толкова конкуренти, доколкото Мураками се коментира от години като потенциален носител на Нобелова награда, всъщност наградата отиде при Ишигуро. От друга страна, Мураками може да бъде вкаран и в описателно-аналитичен разказ от гледна точка на японската традиция. Акугатава Рионоски или
Мишико Юкио или пък Акира Куросава, който има, нали, гласът на жабата. Въобще интересни книги, които като че ли подготвят. Подготвят и подготвят едно очакване, че няма как да не се появи явление като Мураками. Ето трайно съществуващо явление, което продължава да ражда шедьоври. Аз си мисля, че също не, по никакъв начин не нямам смелостта да говоря за сравнение между Ишигура и Мураками, но като читател, абсолютно като читател, смятам, че не могат да, нали, неизбежно е да има някакви сравнения между двамата, но като че ли това, което е най-есенциалната разлика, да кажем, че Мураками в своите сюжети и в своето въображение се движи доста над реалното, което поне аз мисля, че при Ишигура или поне романите му, които съм чела, той по-скоро в рамките на реалното. Да, да, да. Той е по-скоро един дори на моменти близък до натурализъм в анализа. Именно, да. Разказвач. Но специално говорим за това преплитане художник в променещия се свят и убийството на командора, където също има много силно застъпено като територия на белетристика, рисуването, философията на изобразителното изкуство. Иначе остатък от деня на Ишигура няма аналог при Мураками. Да, няма. Но за сметка на това има пък нещо друго. В японската литература има едно направление на реалистична и дори критико-реалистична така нотка в белетристиката, от която Мураками доста рязко се отклонява, бяга. Примерно Ое Кендзабуро е реалист, и то такъв, който описва първите години на следвоенна Япония. И човек, ако си каже как на фона на този писател съжителстват заедно с Мураками, т.е. като традиция, разбира се, отговора може да бъде само един, че в една система на много богати фантазии могат да се появят най-различни проявления на таланти. И това, което ти каза, докато си говорехме, Кремена Димитрова, това, което описва като начин на живот, е възможно там, но не е възможно точно тук. Така. А защо? Това е тема на друг дълъг разговор. В случая бягство от цивилизацията, бягство в търсено бягство в пътя към себе си. Не случайно главният герой на този роман Убийството на командора, преди да отиде да живее в тази планинска къща и да започне да се върне към рисуването по-точно, той дълго време пътува с една стара кола, търсейки себе си, опитвайки се да излекува първоначалния ефект от раните на своя скорошен развод. Това е нещо, което е толкова интересно да го изследва човек, защото самия Мураками си има успешен брак. Така е. Обаче той очевидно в случая, понеже това не е първия роман, където разиграва раздяла. Нали, като това означава, че това или е негов семейен спомен от някаква друга фаза на семейни отношения преди него, или е най-големия му страх. Може да е просто твърде наблюдателен и да си дава ясно сметка, че по-интересни са такива герои, отколкото герой със щастлив брак. Или просто някога някой го е наранил до такава степен, че да, все още това да рефлектира във всяка негова книга. Да, самотният човек е по-интересен. В повечето му книги, а може би дори във всяка, такъв елемент има. Абсолютно винаги има такъв елемент и
примерно, аз си мисля това, че относно от, защо такъв живот не е възможен, защото нали, в крайна сметка това, което трябва да се измине като разстояние, не е по никакъв начин физическа дистанция, пътуване навътре, което обаче пък е много, много страшно и опасно. И не всеки има изобщо желанието да прави опит да гледа навътре към себе си. И аз мисля, че Мураками много добре усеща днешния свят с всичките му проблеми, с цялото му отчуждение, защото бидейки твърде заети и живейки твърде забързан начин на живот, според мен абсолютно всички се крием от самите себе си. Нали, зад стената на всички ангажименти и цялата заетост, просто не искаме да стигнем към себе си. И аз мисля, че Мураками това много добре го, някак си според мен, много добре осъзнава тези проблеми на днешния свят. Затова мога да кажа абсолютно всяка негова книга има едно такова бавно живеене. Дори дима от цигарата, начина по който са описани косите на персонажите, как те се чакат, как се срещат между тълпата и пътуването към себе си и самотата, която ни разяжда отвътре, без значение какъв начин на живот водим, колко динамичен е той. Точно заради тези неща, според мен, няма как неговите произведения да не докоснат, защото много деликатно и леко ни разтваря пред нас едни проблеми, които всички се правим, че не виждаме. И нали слона, който изчезва, нали, ако пък се върнем към метафората с големият... Изчезване на слона, какво означава? Дори само, като си го представите, изчезване на какво? Знаем, слон в стъкларски магазин, нали? Това е метафора на огромното. Това е не просто нещо, което не може да изчезне, това е нещо, което е свръхмащабно. В случая с Мураками, това е смисъл, изчезва мащабното. Да. Естествено. Обаче казвате бавно живеене, аз бих казал удоволствено живеене. Естествено, това е удоволствено. Множественост на живот и той един живот, след това се прехвърля на друго ниво, това е друг избор, евентуално алтернативен друг живот. Хроника на птицата с пружина е емблематичен точно с това пренасене, нали, от едно ниво на друго. Пък се търси някаква котка къде ли не, пък се минава през какво ли не. И това, което казвате, потапя се в себе си, обаче какви хора се потапят? Обикновен студент, работник, нали? Тоест хора, които са най-обикновени японци, обаче с огромен, богат вътрешен живот. А това нещо, някак си, ако го пренесем в Европа, няма как да се случи. Студента ще се притеснява за стипендия, за прехрана, работника, за еди какво си. Къде у нас ще тръгне един такъв социален профил да се вглежда в фантазми? Говоря за европейските хоризонти. И затова е много различен. Именно. И още един штрих да добавя към описанието, което вие направихте току-що. Темата за честта и достоинството на човека, който остава сам, търсейки себе си. Тук като че ли някак се забравяме по нашите географски ширини, че страдащия човек е достоен човек, въпреки това, което му се случва. Това е типично японско достоинство на човека, който е на ръба, в едно гранично състояние, е нещо изключително характерно за тяхната философия. Да, това наистина е характерно, обаче това не е само на Мураками характеристика, то въобще присъства в техния разказ литература. Да, това имам предвид. Японската култура, цивилизация, философия, менталност като цяло много държи на темата за достоинството, личното достоинство на отделния индивид. Независимо какъв е той. Дали е воин, дали е обикновен слуга, дали е продавач, дали е човек на изкуството. Това няма никакво значение. Достоинството на отделния човек. Да, но...
И то има различна степен на възприемане. Едно многообразие, аз не мога да кажа дали малко или много, но от това, което се превежда от японски автори, можем да си създадем една прилична, добра представа за японска литература. Интересно ми е как се чете въобще, как върви Мураками. Вие имате, или по-добре да свършваме, защото времето... Мураками е един от най-важните автори на нашето издателство. Ние имаме издадени 17 негови книги и мисля, че това е един от най-големите успехи на издателство Колибри. Той има своята аудитория и тук при всички случаи залагаме на сигурен кон. Но трябва да кажа, че в момента се превежда и предстои издаване на друг японски автор с чудесна книга, която е пък леко хумористична и изследва други социални пластове. Книгата се казва Бобена паста и ще имаме щастието есента да видим книгата и да видим филм по тази книга, така че от нас приятни изненади, свързани с японската култура. О, много хубаво е това. От мен пък голямата изненада, че времето за разговора свърши. Благодаря на Александра Александрова, на Кремена Димитрова и за доброто поведение на Сашо. Сашо, беше прекрасно, че нищо неприятно не се случи и не гръмна. С това се разделяме, ще се видим и чуем отново утре сутрин.